В първия ден на новата година в Чавдар пресъздадоха обичая по напяване на пръстените. По традиция, още в навечерието на празника, множество млади моми и невести бяха заявили участие в ритуала, като бяха пуснали своя накит в менчето с вода под дряна. На сутринта жители и гости на Чавдар се събраха, за да разберат какво чертае съдбата за участниците в ритуала. Самодейци от читалище Надежда в селото поздравиха присъстващите с характерните за повод да песни. Те пяха и танцуваха с пожелания за здрава и успешна нова година. Здрава, здрава, родинчица! Ето година, това мина! Специални благодарности отправиха към кмета на общината Григор Даулов за подкрепата и вниманието през изминалата година и успешната му работа за благоустрояването на селото. Кметът Даулов приветства всички и пожела здрава, мирна и успешна 2023 година. Искам да пожелая на всички, като гледам това дърво, да бъдат здрави като дряна. Не случайно е дрян, защото това дърво оцелява във всякакви атмосферни условия, както нашия дух, чавдарски и български, надявам се, да им бъде пълно, както е пълно с пуканки, с всякакви късмети и всеки да си намери през годината късмета, както момичета след малко ще си го намерят. Нека и момчетата си го намерят. Ще видим кой младеж ще вземе китката накрая, може и да получи моя персонална награда, ако има такъв смелчак. Така че още веднъж благодаря ви на всички, че Голеното село се случи, на всички вас, иначе не беше възможно. Последва същинската част от ритуала по напяването на нишаните. Самодейка от културната институция наречи накитите от менчето и всеки получи своя със специална благословия за здраве, щастие и успехи. Както повелява традицията в Чавдар, на върха на дряновото дърво беше вързана китка здравец, която беше грабната от най-чевръстия младеж. Той получи специална награда от кмета Даулов и поведе празничното хоро. Събитието продължи с много весели, хора и настроение. Всички се хванаха на хорото и отбелязаха началото на новата година.